Давайте, тръгвайте! Здравейте, това, дами и господа, са Луите деца. Епизод 2. Това сега е Роби, който не се вижда много добре, но Нещо за тъмно. камерата не ни е от най-добрите. Тук има яка кал. Ето, он чак там се наджапва. What? Вижте го. Голем кю тук е. Самото колело затана. О, да, Андрей там чака. Чакай ми затъна колелото. Не, колелото ми затъна. Да помагам ли? Роби е така. Стига ми не може, тя се свепил. Опа, изкара го. Хайде, бе. Ето и Роби. Чики, бе. Вземи колелото. Его е колелото му. Ето го, его е и него. Тръгвай. Тръгвай, Манди! Его е Андрей надъхан. Андрей надъхан. Давай газ да минеш. Ще минеш. О, затъна, бе. Къде са тъна, бе? Това се там затъна. Трябва да минем още ни път после. А, да, бе, да. Здрасти.